Казвам ви добро утро, уважаеми зрители. Сряда сутрин е, в средата сме на работната седмица. Продуцент на днешния ефир е Виктория Ангелова. Пожелаваме ви хубав и спокоен ден. И веднага започваме с водещата международна новина, с обобщението на всичко това, което излезе като информация през тази нощ. Иран извърши ракетна атака срещу Израел. Късно с нощи 180 ракети са били изстреляни към еврейската държава. Повечето от тях са били прихванати. До момента няма данни за жертви и пострадали. Говорител на израелската армия заяви, че тази атака ще има последствия. Според Иран обаче 80% от ракетите са поразили целите си, които били три военни бази. Техеран обяви още, че за първи път са били използвани свръхзвуковите ракети Фатах. Час след приключване на атаката, Израел отвори въздушното си пространство и обяви, че възобновява полетите, а в Съединените американски щати реагираха остро. Иран направи голяма грешка тази вечер и ще си плати за нея. Режимът в Иран не разбира нашата решимост да се защитаваме и решимостта ни да отвърнем на враговете ни. Яхия Синуар и Мохамед Даиф не го разбраха. Насрала или Мохсен не го разбраха. Очевидно има хора в Техеран, които също не го разбират. Ще го разберат. Ние ще се придържаме към правилото, което сме определили. Който нападне нас, ние нападаме него. Да кажа, че преди няколко часа Иран за втори път в рамките на 5 месеца предприе директна атака срещу Израел, включително с около 200 балистични ракети. Това е напълно неприемливо и целият свят трябва да го осъди. По първоначални данни, Израел с активната подкрепа на Съединените щати и други партньори ефективно убил тази атака. Още веднъж демонстрирахме ангажимента си към защитата на Израел и ще останем в много тясна връзка с Израел и другите партньори в региона през следващите часове и дни. И така, международният редактор на Нова, Любомир Бояджиев, е тук при мен. Любо, здравей. Благодаря ти за отделеното време. Днес нюзрума на Нова в звеното международни новини е доста напрегнато със сигурност. Да, така че благодаря, че си тук. Добро утро първо. И действително отново ни заливат новините, особено от Близкия изток. Давай, разказвай ни. Последната информация, която имаме. Съвсем накратко, да. Нахвърляме основните моменти. Иранската ракетна атака е приключила, поне на този етап, според Техеран, приключила е докато Израел и Съединените щати не отговорят на това, което се случи с нощи, тези 180 ракети стреляни срещу Израел. От друга страна пък Израел се закани да отговори по много категоричен начин. Премиера Бенямин Нетаняху каза, че Иран е извършил грешка, голяма грешка и ще си плати за това. В същото време пък от Техеран, иранските военни обявиха, че ако Израел или неговите съюзници отвърнат, отговорът ще бъде многократно по-мощен от това, което видяхме вчера. Така че сме свидетели отново на една размяна на реплики, много остри заплахи между Израел и Иран. Нещо, което сме гледали вече няколко пъти и сме ставали свидетели няколко пъти досега. Но може би от тук нататък трябва да се говори какво предстои, какво може да се случи. Не можем да не направим паралел с това, което стана през април, няколко месеца назад във времето, когато Иран за първи път в този многогодишен конфликт между Израел и Иран изстреля отново мощна атака, отправи към Израел, тогава с едновременно ракети и дронове. Този път с нощи бяхме свидетели само на атака с единствено ракети, което е малко по-сериозен знак. Близо 200, 180. 100, между 180 или? И 200, малко да. Над 180 по данни на израелските военни. Няма пострадали и загинали цивилни хора? Няма. Съобщава се, между другото, за един загинал и то на западния бряг. Това е окупираната територия, да. Населена предимно с палестинци. Част от ракета, прехваната от израелския щит, защитен щит, е паднала и е вследствие загинал един палестинец. За други жертви не се съобщава. Единствено за щети, нанесени в централната част на Израел, ракета паднала върху училище. Слава Богу, по това време не е имало никой. Там и също така един ресторант в покрайнините на Тел-Авив е бил поразен.
Сега официално от Израел съобщават, че атаката е била отблъсната успешно, нещо, което потвърди и президента Джо Байден, защото с американско участие също е била отблъсната тази атака. Повечето ракети са прехванати. Сега тук вече почва да се спори какво означава повечето. Огромната част са прехванати. Както виждаме, няма големи разрушения, няма много жертви и пострадали. Първо, защото много голяма част от жителите на Израел са били приканени веднага след началото на тази атака да се укрият в бомбените убежища, където са прекарали един час доста по-дълго от обикновено през последните години. Нещо, което е свидетелство за напрежението, което цари там. Заявка за отговор има. Има. Веднага... Въпросът за милиони е по какъв начин и как ще се отговори. Кога, как? Точно това, което всички се питахме и след предишната атака на Иран през април. Да, там имаше между другото... Седмица и повече, може би, промеждутък Израел отвърна с удари по военни цели в Иран. Общо взето може да се каже, че тогава беше пропорционален удар. Още повече, че тогава Иран беше дал да се разбере, че ще отправи този удар. Нещо, което и сега, между другото, се е случило по дипломатически път, тъй като Иран и Съединените щати не поддържат дипломатически отношения, нямат посолство в Съединените щати в Техеран, обикновено си контактуват през Швейцария, на една неутрална страна, която служи за канал на комуникацията между Вашингтон и Техеран. Да. Техеран са дали да се разбере от страна на американците, че предстои такъв удар. Между другото, вчера до ранните часове на вечерта всички очакваха, всички очакваха, но не знаеха кога ще бъде. Може би малцина са очаквали, че точно вчера ние самите дори в телевизията си комуникирахме през цялото време и си просто правихме прогнози и подготвяхме така и предаванията си, за да сме абсолютно адекватни и да можем да дадем най-добрата информация. Да, този път малко... В последната минута е дошло това предупреждение, но все пак е дошло. Тоест, това е отново някакъв знак, че Иран не иска директен сблъсък от една страна с Израел, от друга страна с Съединените щати, защото знаят, че това ще стане неминуемо, ако продължи тази ескалация. Сега, от друга страна пък дълго време се забави този отговор на Иран след цялата тази поредица елиминиране на лидери едновременно както на Хамас и то в Техеран. Исмаил Хания беше убит в сърцето на Иран, в Техеран по време на церемонията за встъпване в длъжност на новия президент. Хасан Насрала, всички знаят, че Хизбула е групировка поддържана изцяло от Иран, финансирана с стотици милиони долари годишно, въоружавана. От друга страна пък ударът, който беше атаката през април, последва израелски удар по иранското посолство в Дамаск. Поправи ме, ако греша, но вчера всъщност след изстрелването на ракетите Иран не излезе ли с позицията, че това всъщност е в отговор на убийството на лидера на Хизбула, Насрала? И на убийството, но не само, защото по време на удара в Бейрут, когато загина Хасан Насрала, заедно с него е бил и ирански генерал, високопоставен ирански генерал. Едно доказателство поредно за близките връзки, които са поддържали Хизбула и Иран, но все пак това е удар и за Иран. Така че те използват това за повод, за аргумент, за ответен удар на тези елиминирания на много важни лидери на групировките, които са част от така наречената ос на съпротивата. Но разбира се, нямаше как
всички го знаят. Нямаш как Иран да не отвърне по някакъв начин, защото пък това е удари по авторитета на Иран в, не само в региона, ами в целия свят. Така че рано или късно това ще да се случи. Въпросът е какво ще предизвика тази атака. Какво следва от това? Как ще продължи всичко това? Израел ще отговори, да. Защото самия премиер каза, тези, които ни нападат, ние ги нападаме. Пък и древен библейски израз е око за око, зъб за зъб. Благодаря ти, Любо, още веднъж за това, че беше тук. За съжаление, времето ни приключи. Очакваме след малко Момчил Дойчев, доцент в департамент политически науки в Нов български университет и съпредседател на Атлантическия съвет в България. Реакциите на света, това, което предстои да се случи, въпросителната, неизвестното, точно за отговора на Израел и като мащаб, и като време, кога. Международни наблюдатели днес в твоя ден, много анализи предстоят наистина. Благодаря на теб, че беше тук още веднъж и така стискам палци по-леко да мине днешния работен ден за всички вас. Любомир Бояджиев, международен редактор на Нова в студиото на твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме напред. Останете с нас.